ise plus BDS. Въпросът е тия две стойности дали са равни? И не са равни. Не са. Едното ви е 180, другото е 220. 20, да. Да. Значи, тук трябва да добавим един фиктивен производител с каква наличност? С недостатък. Да, разликата от двете числа. Да. Което 220 минус 180 ни е... 40. Да. Значи имаме един фиктивен производител, който има запас от 40 елемента, които ни интересуват. Така. При което за този фиктивен производител неговите транспортни разходи са 0. Нали така? Той не съществува. Ние просто го използваме, за да можем да си решим задачата. Така, сега. По кой елемент, по кой метод първо искате да попълниме таблицата? Янка, може ли един въпрос? А да, не беше ли нашата наличност бе това, което се изисква от складовете? Тоест, в този случай имаме такъв недостатък, смисъл липсва 40 елемента. Или аз не съм го сванал? Една секунда само за тази и Б да погледна, защото може и да аз да съм обърнал местата, не е изключен. Не. Дай ми една секунда само. Да, да. Не. Значи атата са ни количеството при снабдителя, т.е. производител или склад, а бетата са ни потребностите на съответните хора, които ще снабдяваме с даден продукт. Ясно. Така че в нашия случай трябва да добавим един фиктивен производител. Нали, пак имаме недостиг. Да, да. Недостиг от гледна точка на производство. Това е беше въпроса, да. Те едно имаме повече търсене, отколкото предлагам. Това е идея. Да. Да. А при другия вариант имаме повече предлагане, отколкото е търсен. Така. Да, освен, има едно но. Ако задачата не е с забрани, ако е с забрани, тогава на местата на тия нули идват емчета. И става М задача. Ема ни беше някакво много голямо число, което трябва да гледаме да избегнем като разход. Но се съмнявам да ви даваме с забрана транспортна задача. По-скоро ще ви дадем от този тип, нали, който е с допълване и съответният елемент, който допълваме е с 0 разход. Иначе има и случаи, в които я съм решавал задачи, в които има забрана. Примерно, казваме, че този производител не трябва да снабдява никой от съответните потребители. И тогава тук ще стоят само емчета, няма да са нули. Това е разлика. Така, сега, по кой от методите искате първо да попълним таблицата? Северо-западния ъгъл. Добре. Северо-западния, северо-западния. И тук оцелихме точно. Кой от вас ме попита за какво се случва, ако двата елемента са равни? Аз за това избрах. Ясно, добре. Значи, това ни е северо-западния ъгъл. Нали така? Клетката, която се намира най-горе в ляво. При което сега избираме минималното измежду това число и това число. В нашия случай те са равни. Така че в тази клетка идва 110. При което тези клетки
Ето това цялото все едно е една клетка. Аз нарочно го направих така, за да мога, нали, горе във ъгъла да въведа стойност. Стояне, откъде знаем дали е елиминираме да? Откъде знаем дали елиминираме ретикула? От това, коя от тези две стойности, тази или тази е по-малка? По-малката стойност ти показва какво елиминираш, дали ред или колона. И в случая просто си избираме дали да е ред или колона, понеже са равни. В случая и двете елиминираш. Не само реда, елиминираш и двете, заради това, че са равни. И реда и колоната се елиминира. При равенство се елиминират и двете. А когато са различни, се елиминира това, което е с по-малка стойност. Да, мерси. Моля. Така. Направихме го шаренко. Така. Добре. Сега това нещо. Понеже не можем да го зачертаеме, ще подчертая стойностите, които сме използвали. Щом не искаш добро, може и с лошо. Дразниш ма. Така, сега, къде ни се намира северо-западния ъгъл? В 3. Да. Yeah. Тук е. И сега избираме по-малкото измежду 60 и 70. По-малкото ни е 60. Ай така. Значи 60 идва тук и с това знаем, че обичам да така. Добре. Което вече знаем, че тия наличности са изчерпани. И така. Така, сега следва от това 70 да си извадиме стойността на стойността, която вече записахме в клетката. Да. Докато се изтепкам. Така. Добре. Сега, кое ни остана северо-западен ъгъл? Две. Два. Да. Така, кое ни е по-малкото от двете? Да, 10.50 сравняваш. Да, за малко се изгуби и не можахме да... Сравнявате 10.50. Не. Тъй като тук попълнихме вече тая клетка, нали?
След като сме я попълнили, вземаме по-малката стоеност измежду 70 и 60. В нашия случай 60 е по-малко. Записваме го и знаем, че сме изчерпали необходимостта на втория потребител. При което оставаме отдолу клетката празна. И по този начин ни остава северозападен ъгъл от двойката, като знаем, че от втория потребител са ни останали само 10 броя наличности от даден продукт, с което можем да задоволим потребностите на третия потребител. Така. Попълваме си десятката и остана една единствена клетка. Така, тук остана четиресет. След което изваждаме от 50 минус 10, за да да. Единствената не е запълнена клетка, тя ви остава северозападен ъгъл. Да. И сега въпроса, проверката, която ви казах да направите. Правилно ли сме смятали нещата? Да. Да. Значи, правилно сме си попълнили таблицата. А така, като гледаме решението, какво ни е заключението накрая? Това е само първоначалния план, с който ще работим. Има още два метода, които другия път ще разгледаме, които вече водят към крайното решение. Ага. Това в момента е само как да намерим отправната точка, от която да тръгнем, но не е крайното решение на задача. Добре, мерси. Моля. Така. Еми, това ви е попълването на северо-западния, нали, по метода на северо-западния ъгъл. Добре, сега може ли да направим една и с другия метод, с минималната? Да. Аз това мисля даже, ако искате тая да я направим и по минимален елемент. Да, да. Нали. Така. Добре. Върнахме се в стартова позиция. Да. Съгласен. Така. Сега. Имаме три еднакви минимални елемента. Има ли значение кой от тях ще изберем? Според вас. Как мислите? Не. Няма, разбира се. Няма значение кой ще изберете. Така че... Сега вие казвате кой да изберем да попълним първо. Добре. Така, сега ни интересува в тази клетка да напишем минималното измежду 110 и 40. Минималният елемент ще е... Минималното ще е 40, нали? И тук идва...
Аз това е шкунат. И тук изваждаме от 110-40. Което ни дава стойност 70, нали така? И запълваме този ред. Знаем, че вече сме използвали наличностите на единия от производителите. Значи. Така. Останаха ни два реда. Къде се намира минималния елемент сега? Едно. Да, единицата. И тук пак избираме минималното измежду 70 и 70. Пак стигнахме до ситуация, в която са равни. Така май се получи, а? Или бъркам. Айде. Не мога да разбера само защо ми се съебава така да не иска да ми променя цвета на шрифта. Така, добре. При което това знаем, че също изчезва. Така. И от тук запълваме този ред. Изчерпахме наличността и на втория производител. Нали така? А, да. И стълба, прав си. Стълба над 70 са зачистили. Напълно си прав, ето какво бях пропуснал. Добре. Така. Останаха ни две незапълнени клетки. Нали така? Да. Кой ни е минималният елемент тук? Да, тройката. Значи това, което ме притеснява, че не знам колко хубаво останахте, обаче чувам само два гласа. Не знам това дали е хубаво или е лошо. Ага. Но аз не знам как се прави запис, иначе и аз би го записал, не е проблем. Но не знам тук как се прави запис. Има Windows, има вградена някаква функция така. Да, да, по принцип да. И това е така. Съгласен съм. Така. Добре. Казахме, че минималното ни е тук. Сега в тази клетка колко трябва да напишем? Чакайте, изгубих калипсва мишката. Тук е. 50. Някой каза 50, но не е. Да. 50. Заради това 50. Удолу. Така. И остана 60 в клетка 6. Да. Право долу, да. Да, точно. И тук
Не, 50. 30 минус 50. А, тъжно, подиш ли да му напиша като нали? И ни остана една последна клетка, която да запълним. И то е ясно колко ще е нейната стойност. Да е така. Да. Да. Ще ми сега го напиши с червен маркер, ама не ми дава. Това ще да промена цвета и то си има собствено мнение по въпроса. Маркирай ми просто цъкни върху лато, където е там. Това да. Права. Ето. И града. Както и да е. Това компютър е с характер. Не можеш да го убедиш. Значи се малко няма да го побеждавам изобщо, ми ще да тегна благослови и ще приключа драмата. Да, разбира се. Всяка една. Така че това са ви двата начина за определяне на начално решение. Обаче тази задача по този начин след това няма решение. При минималния метод, откъде почваме, само не разбрах. А? При минималния метод, откъде почваме? Минималния, търсиш кое е минималното число от тия, които седат горе в десния ъгъл на клетките. Нали, както примерно е тук, да, имаш да, това нещо. Нали. Е от тия числа, търсиш кое е минималното. Нали. От тях търсиш минималното и по него запълваш, нали, съответната клетка. От там се започва. Други въпроси? Мисля, че това. Изясниха ли са горе-долу нещата? Кое откъде идва? Защо се случва по този начин? Екстра. Всичко е ясно. Ако има нещо, казвайте. Нали? Постарах се максимално достъпно да обясна нещата. Кое откъде идва? Люо пита как определяме къде да поставим базисната 0. Да, прочетох. Базисната 0. Сега една секунда да погледна само в материал, че тук водеше Баева базисна 0. Май според зависи къде имаме изводителя или в потребителя. О, базисната 0, Любо, базисната 0 към следващите два алгоритъма, които ще разгледаме следващия път. Тогава се определят базисни 0. За в момента само определяме как да си разберем откъде да тръгнем с решението. Не сме стигнали до базисните 0. Има време. Станиславе, ти го записа това, така ли? Ми най-вероятно. Добре. Окей. Okay. Еми, момчета и момичета, от мен за днес толкова. Надявам се ви е било полезно, интересно и
Ако имате въпроси с програмите, ако имате затруднения, пишете, ще седнем, ще изчистим нещата и толкова. И сега последен въпрос от моя страна. Сега сега да, въпросът ми е следващия път. Сега ли ще се разбираме или в чата в Фейсбук ще уточним следващия път кога ще бъде? Кой ден е първо? Добре, в чата сварим. Да. Следващия път. Как ще казвате? Думата е ваша. В чата по-добре. Добре. Чата в чата, няма проблем. Не. Когато ви е удобно, когато решите, казвате, другата седмица сядаме и си довършваме нещата за транспортна задача. Добре. А лекциите ще са само PDF, така да? Еми, общо взето, поне такова нещо ми каза Баева. Евентуално може сега днеска или тези дни да се чуя с нея пак, за да доуточниме, нали, за лекциите, но по първа информация е това. То по този вариант е добре, защото имаме повече време за упражненията и ще ни направим нещата. Да, и това е така. Съгласен съм. Да, да. Нали, то хубаво да си я прочетете, аз вече тук ще доизяснявам нещата, които са останали мъгляви и така нататък. Добре, Стояне, благодарим ти. За нищо, аз благодаря за търпението. Нали? И ще се видим следващия път. И по-точно се чуем следващия път. Приятна вечер. За нищо. Лека вечер. Чао, чао. Чао.